Здравейте, доцент Анев. Здравейте. Изключително сме ви благодарни, че ни поканихте на тази кръгла маса на тема дървесните растения, природен ресурс на бъдещето. Аз пък благодаря, че се отзовахте на поканата и стана интересна дискусия. Да, наистина е интересна дискусия. Но така в обществото се задават много въпроси, точно свързани с тази тема. И един от тях е защо в крайна сметка е необходимо да сечем горите и въобще каква е тая биологична обосновка на сечта? Според вас. Вижте, аз и на презентацията си по време на срещата с това започнах. Гората я е имало милиони години преди да се появи човека, била си е в прекрасно състояние, там процесите си текли по естествен път. Така че от тази гледна точка не гората е тази, която има нужда от нас. Ние, обществото, имаме нужда от гората, най-вече от нейните ресурси. Отдавна ползваме един от най-ценните ресурси – дървесината, още от древни времена, за огрев, за приготвяне на храна, сега по много време за производство на мебели, бита и ред други. Точно така. Тоест, гората е ценна за обществото. Да. Защо в крайна сметка то така се фокусирало върху нея и аз си го обяснявам с това, че обществото израства и най-вече в посока да се интересува и то вече е наясно, че гората не е източник само на този ограничен ресурс дървесината, а тя дава и много други ползи. Тя регулира, например, оттока на валежите. С това предотвратява ерозията. Тя също така е източник на много полезни храни, белки, дигорастящи плодове, гъби. Не на последно място, чрез фотосинтезата си, именно дърветата в гората са онези, които заключват въглерода трайно в дървесината си, с което помагат атмосферата да се очисти от това опасен газ. И тъй като си говорим, че едни неща, които се учат още в основното образование, че фотосинтезата улавя чрез фотосинтезата дърветата улавят въглеродния диоксид и го превръщат в биомаса. И така по този начин въздухът на планетата ни се пречиства. Може ли да обясните с какво въглеродният диоксид е опасен за планетата и каква е точно ролята на горите в този момент? Въглеродният диоксид е парников газ. Като такъв, като останалите парникови газове, и той задържа топлината, която се отделя от планетата и ни позволява да се разсея в космоса и я връща обратно в земната атмосфера. Това води до повишаване на температурите, така се натрупва енергия в атмосферата. Образно казано, това води до повишаване на изпарението от океаните, случват се такива по-често такива катаклизми, на които бяхме свидетели в страната ни, за съжаление. Никой не желая в тази посока. А иначе каква е ролята на горите? Именно дървесните растения са тези, които трайно заключват въглерода, защото като дълговечни, при тях натрупания под формата на биомаса въглерод, най-вече в дървесината, остава там не само през целия им живот, а дори понякога и дълго след като ние отсечем това дърво и го използваме за някакви наши продукти. От тази гледна точка гората можем да я възприемем, образно казано, като една въглеродна банка, а всяко едно дърво в нея като един дългосрочен въглероден депозит. И не на последно място, тия дългосрочни въглеродни депозити носят и една немалка лихва. Средногодишно прираста е 4%. Няма банка в момента, която да дава такава добра лихва. Добре, в този ред на мисли,
такъв случай с отсичането на горите не са ли нарушават тия дългосрочни депозити? Не се ли нарушава тая въглеродна банка? Тоест заключен въглерод всъщност не го ли губим? Не задължително. Най-лошия сценарий би бил, ако още същата година, когато бъде отсечено едно дърво, то бъде превърнато в топлина, бъде използвано за отопление. Тогава въглерода се връща в атмосферата и на практика се губи. Това е дългосрочен депозит. Но ако дървесината се използва за някои трайни продукти, като мебели, например, някои от тях могат да надживеят периода, в който дървото е натрупвало въглерода и той си остава в тях заключен. През цялото това време, докато се използва, въглерода си е там. Добре, и понеже си говорихме, че всъщност гората, освен като територия, която да ни осигурява дървесина, тя има и много други полезни функции. Можем ли да сечем гората така, че да не повлияваме съществено на останалите й функции в негативен аспект? Можем, разбира се, и съвременното природосъобразно лесовъдство точно това цели. Такива са и принципите на прилагане на сложните лесовъдски системи, с които се характеризира и нашата горско-стопанска практика в момента. Още повече, че тогава, когато се прилагат такива по-сложни лесовъдски системи, не само, че не се ощетяват останалите функции на гората, а някои от тях могат да бъдат провокирани и да се случват по-интензивно. Имам предвид, всеизвестно е, например, че младата гора има много по-добър въглероден баланс, което означава, че тя при фотосинтезата си много по-интензивно очиства атмосферата от въглероден диоксид, отколкото една стара гора. Не казвам с това, че трябва всички стари гори да докараме до състояние на тая висока фотосинтетична способност, но когато се намери баланса, да се получават най-добрите резултати. Точно балансът е в същината на нещата, според мен, и само да направя едно уточнение за хората, които не разбират какво означава лесовъдска система. Всъщност това е начинът, по който ние провеждаме дадена сеч и ползваме от гората. И в България от доста години насам вече голите сечи са забранени. Само в отделни случаи се прилагат голите сечи като голи сечи, а в останалите случаи ние всъщност наблягаме на една непрекъснатост в ползването, като осигуряваме, както се казва, едно непрекъснато горско покритие. Макар че аз тук искам да допълня това, че съвременното лесовъдство вече е издигнало на такова ниво придържането към естествените процеси, които се случват в горите, че голите сечи, които де-факто наподобяват природни нарушения, така или иначе случвайки се в нашите гори, не са вече чак толкова силно отхвърляни от науката. Добре, да може ли да очакваме някакви други положителни ефекти от сечите в горите, освен дървесината, която ни осигурява? Можем могат да бъдат посочени няколко такива примера. Например, гората преминава през отделните етапи на развитие си бавно, но с сечта ние можем да провокираме така, че тя много по-бързо да достигне до желаните количествени, качествени показатели във времето. Освен това, с правилно проведената сеч ние стимулираме естественото възобновяване в горите, именно вследствие на него се появяват и най-устойчивите в бъдещето гори. Чрез сечта може да се толерира биоразнообразието, за което говорихме на кръглата маса, тъй като толерирайки едни видове за сметка на други, така можем да го поддържаме това биоразнообразие в гората. Така че
сложните лесовъдски системи, които се практикуват в България, гарантират и едни сложни по състав, сложни по структура, сложни по възраст гори, които са и по-устойчиви на които вече съвременните климатични предизвикателства. Така и дойдохме на въпроса с климатичното предизвикателство. Това ли климатичните промени ли са всъщност най-голямото предизвикателство в нашето съвремие? Да, те, но и много други. И днес се видя от презентациите, населението на планетата ни се увеличава експоненциално, с него експоненциално растат и други неблагоприятни показатели. Един от показателите, които също така расте експоненциално, е въглеродния диоксид. Едва ли горите ще успеят по този начин, с тия темпове, да поддържат усвояването на този парников газ. Има и други предизвикателства. Увеличаващото се население на планетата, например, ще има все по-големи потребности от ресурсите, които осигурява гората. А именно добре подготвения лесовъд ще трябва да търси баланса между възможностите на гората да осигурява тези ресурси, да произвежда тези ресурси и очакванията на обществото от тази гора да му даде ресурсите. Това ще бъде, според мен, още по-голямо предизвикателство, особено пред лесовъдската колегия. Много ви благодаря за изчерпателните и така добре поднесени отговори на въпросите, които зададохме. И до нови срещи! Благодаря и аз.